снощи се е върнал Аниния син. Аниния син! Здраво майстор става! Здраво майстор! Ама хлапе, дето съм учил да държи клета! Ако бяха писали, умря! Да, времето не го пиваше много. Ама как ли е цел майсторство? Много се тариш! Много се тариш! Дамай се, чий го пазят като паша! Ти товара хазнано си! Голям салтана! Ти ли го видя един пак трябва да разправят? Ама ти не знаеш кой е цел? Защо ще се да го слава? Найде, не се пали заради него! Найде, не се мине! Придумай, тате! Идете си, тате! Виж, ще се радва като малко дете! Радвам се като дете! Точно така! Няма ли за какво се радва? Радвам! Да носиш на моя майстор, тихола и на майстора най-дежна и на жалата и горита. Оцелен е снав, добро ти утро, свете Кема. И ние трябваше както моя реда да дойдем при майстор Тихолата му честити. Голяма чест е за майстор Тихола, че изкарал такъв майстор. Радваше се, комагнено. Доместно, това кожурче. Само за да смърча сърцето ти, ако съм го ожесточил с досегашното си постъпка. Стой ти, синка! Дали съм си мислила, че на старини така ще си Ева толкова мада сълбите, дето ви изплата когато не беше за умрел. Не, сега е нашата жена, като си иска такива кожухчета, зле правиш майстор Шипко! Но ти обичай бе вече шумас! Машовски дарове! Какво сме сега ние пред теб? Дай! Майстор Шипко си реше! Бог те му скочих на чепковния притвор. Аз не знаех ми оттам как да разкъсвам мрежата, що за плетена отрава. Вика, ти се опозори, вика, Шамоня! Ти вика се опозори! Аз вика, два пъти повече не отрава. Два пъти повече те те опозоря. И вика, и в облог бе вкарал мене, тебе да спечели. С майсторство да те спечели ме хана. Мене, да спечели. Ти не знаеш ли, че си цената за облога? Не си ли чула за... Мърчи, тето плаква с жена на един зар мелкано. Хайде, мелкано, приготви се.